таятели болонезе в веган стил. Имаме таятели, домати пасирани, кюфтенца от нахут и мунгдал, чесън, босилек, лук и зехтин. Първата стъпка е да приготвим соса, в който ще пуснем кюфтенцата. За целта слагаме нарязан лук, слагаме и доматите и започваме да готвиме под капак. Трябва да се готвят 10 на минути, след което ще добавим чесъна, босилека и накрая ще пуснем кюфтенцата, които трябва малко да поседят в соса. Добавяме и сол. Слагаме на котлона, след като загорят, готвиме на умерен огън. През това време чесъна ни е нарязан. Ще нарежеме. През това време ще нарежеме и пресния босилек да е готов. Него ще го пуснем заедно с чесъна, когато минат 10 минути. Тогава ще добавим и зехтина. Използваме кюфтенца от нахут и мунгдал, които са сварени и се пускат накрая в соса, само колкото да поемат от вкуса на соса, да се смесят ароматите. Когато минат 10 минути, добавяме босилека и чесъна. Добавяме и зехтина. Разбъркваме и готвим още 5 минути, след което ще добавим кюфтенцата. Междувременно си пускаме другия котлон да завари водата за таятелите. Кюфтенцата, единственото, което трябва да направим е да ги отвориме и да ги изсипеме. И след като заврят, спираме огъня и ги дърпаме и оставяме похлупени за 5 минути, за да могат да поемат, да се смесят ароматите на соса и техните. Разбъркваме ги и, както казахме, изчакваме само да заврят. Кюфтенцата завряха, дърпаме тигана от огъня и го оставяме похлупен за около 5 минути, времето, в което ще се сварят и таятелите.
Добавяме сол в водата и пускаме самите таятели. Таятелите трябва да ги прецедиме и да сглобиме чинията. Изцедените таятели ги слагаме в чинията и отгоре слагаме кюфтенцата с соса. Таятели с кюфтенца във веган вариант.